Айде, почвам да снимам, че съм вътре в местото. Сега. Ето го. Това е цялото место надолу. Виждате ги оградите, предполагам, че ги виждате. Тук зелените огради и така нататък. Ние говориме, добре, айде първо ще го обиколя цялото. Ето това, което мислите, че е стена, тук това е къща. Виждате ли? Ето по цялото место, значи. Тук е някакъв водоем вътре в местото, няма представа какво е, що е. Тук отстрани има страшни чалети, вили, къщи, огромни. Местото е до тази стена тук, продължава додолу. Там виждате палетата. Така, до тази бялата къща, включително местото, там тук зелените огради. Сега ще влезе вътре в това, в училището. То е много огромно това, аз направо не знам какво е. Много огромно. Мен първия път не ми се видя толкова голямо, но много е голямо. Питаш ме дали могат да се разбиват тухлите. Аз като гледам тук... Това е тази замазка, да го знам. Това е цимент според мен. Цимент. Ето едната септична яма тук. Ето тук е. Няма да може да се види, защото вътре е тъмно. Това е едната септична яма. Тук в началото на тази постройка. Тук има един бидон, дали не си го вземем. Тати има учил всичко да се прибира. Много изгоряло, иначе ще го вземем. Ма не е па и толкова голямо вътре, колкото изглежда, бе. Това е каква ула къща, е. Това си е баш къща с два входа да се направи къща. Това е... Абе, това е много убаво, бе. Защо да се бута? Защо па трябва да се бута, верно това? Се бутнат тия колоните вътре само. Па и те може да не се бутат. Много е хубаво това, бе. Сега. Ето е другата септична яма. Значи за два апартамента ги има готови две септични ями. Много дълбока. Не имам представа какво е това вътре, как е правено. Сега ето го. Тук вече към пътя. Нали? Тук тази страна не е, ето е пътя нагоре. Ето го и надолу, съвсем от цивилизацията си. Тук има 1 метър. Ето. Виждате чертата на пътя. Така. Толкова няма никакъв проблем. Вода няма никакъв проблем също. Това е верно много интересно нещо. Това е тук се направи един вход. Е тук. Обаче значи един апартамент трябва да гледа към... Всъщност. Гледай, бе, то верно може да станат два апартамента. Бе. По дължина също може да станат с изглед и двата натам. Отпред холовете, отзад по една спалня. Ама спалнята ще от към... е тъпо. От към пътя. Две септични ями. Те точно това са мислили тук да правят явно. Те са мислили два апартамента да направят тия хора. Телефонни кабели. Това е много интересно. Това преди апукани. Не се обави, дали не се обави, един Господ знае. Чай не пропаднало някоя септична яма. Ще чукам старите кокали и си излагам на дърти години. Ма не е толкова голямо, колкото мислих, бе. Той е една къща даже. Това е по-малко от вашата къща. На квадратура ми се струва. От града до града са 4 12 метра. Тази страна е по-дълга, де. Слежи го 15, але нека е 150 квадрата ще ги има това. Не, няма 150, какви 150 квадрата, глупости. Колко ще е? За това е малко за още линия, ето тая ограда, която е едната страна, че е оградена. Това е тук къща. Каща. Там има
За капка му напоява. Нещо се така. Его океана и дюните там. Се вижда, чак и да ме следи дали съм напачкан или не. Това е лошо. Ще ме вижда да не камера и си бием диричката. Въобще не е малко. Какво се мислили тук да правят, много ми е интересно. Щом като са изкарани тия арматури нагоре, те си искали да бият плоча явно. Добре. Сега път те искат, ето го то. Тук през средата трябва да мине един път, който да продължи додолу. До оградата додолу и там да се разделят местата, значи и от тази страна да има две места и от тази две места. Ама тук това нямам представа какво е. Не, то явно, то пак има как да се раздели на 4 по 500. Тук отзад има още место, това место са какво е тук с това резервуар на кое, какво е, що е, един Господ знае. Добре, сега по него видях на спокойствие. Хубаво е много. Много близко. Много е близко. Това ма най-проче. Колко се сръчам без една ръка ги връзвам. Това е. От външната страна. Тук поне за буклука няма да има проблем, че иска буклука. Тук направим една с коле. Не, ще реализираме. Тук кочиме ще реализираме. С коле ще реализираме. Тук е някакъв гараж. Къща до него. Да, много къщи. Гледай какви си ги направили от камък разкошно. Това е. Добре. Е най-хубавата кола тук. Голем газар съм.